Военните, Министерството на отбраната и Община Смолян работят съвместно много добре и от това има ползи и за двете страни, заяви след срещата кметът Николай Мелемов. Ще вкараме следващата сесия на Общински съвет с предложение да предоставим безвъзмездно на Министерството на отбраната общежитие, което да, те да го ремонтират и да го ползват за нуждите на поделението в Смолен. Финализирахме днес споразумението. В рамките на няколко дни ние ще бъдем готови. Ще прехвърлим един имот, който вие знаете, над 150 декара на общината, срещу което ние ще получим въпросното общежитие. Общежитието ще бъде използвано за жилищни нужди и в него ще се настанят 21 военнослужащи със своите семейства. Министър Ненчев даде много висока оценка за 101-и алпийски батальон и потвърди, че до 2018 година той ще прерасне в полк, като постепенно се увеличава числеността. Как ще се чувства бригада специални сили, когато от нея се отдели 101-и алпийски батальон? Това е въпрос на бъдещето решение. Вие защо сте сигурни, че ще се отдели? Така ли е, че 101-и алпийски батальон е в състава на Българската армия и на въоръжените сили? Въпрос на бъдещи решения е това в каква сфера ще се развие батальон. Така че предполагам, министърът беше достатъчно ясен. При всички положения това формирование ще се намери за него най-подходящата форма за развитие, по възможност то да изпълнява нови задачи, които са пряко насочени към съвременните рискови заплахи и да има своето развитие, както в количествен, така и в качествен аспект. Това не значи със сигурност, че ще бъде отделено от силите за специални операции. В момента военнослужащите от 101-и алпийски батальон, водени от своя командир подполковник Кацаров, участват в мащабно военно учение на НАТО високо в австрийските Алпи.